Защо ми го причинявате? Аз съм дебела. Имам голям гъс. Всъщност... Да. Шошото Симона. За Бога, между другото на видеото изглеждам по-дебела, колкото съм всъщност. Колкото и тъпо да звучи това. Наистина. Слава съм. Ето така, както ме виждате в момента, бях преди. Сега съм така, както аз се виждам в огледалото, което е зад вас. Да. Така че това, което виждате е преди. А пък това, което аз виждам е сега. Къдиш? Къдиш? Надявам се да си капишнал, защото аз капишнал вече.